Госпожо, бихте ли се представили? Дора Атанасова. Дора Атанасова. Да. Значи Ива лекувахме от Трета Сливица, нали така беше? Да. Преди около 4-5 години. Там някъде. Искаха ли да оперират? Искаха. Добре. Тя имаше много такива чести ангини на месец. Чести ангини. По два пъти с ангина, антибиотици. Така дадохме едни билки да се правят ни компрешчета. Да. И какво става? Ами оправихме се. И вече 5 години? Да, даже докторите бяха много изумени, че тя имаше просто огромни сливици. Изпаднаха и... И се оправиха? Да. Не им се вярваше на лекарите? Не. Да, но виждаш, че може и без операция. Може, да. Добре, много ви благодаря за този запис. Ще си го имам за спомен. Даже пак бяхме пред такова, нали, искаха да оперират, обаче аз казах първо да пробваме другите възможности. И после. И тогава после, вече, да. И ето го резултат. Да. Добре, много благодаря.